Здравейте, момичета! Доста от вас ме питахте как точно да си обработим козунака, така че да не напълнеме сега по време на празниците и да не ни се възпалят червата от този екстра глутен, който ще приемем. Ето сега ще ви покажа. Значи ето така си го нарязвате на ето такива парченца около 1 см и на сгорещено тиганче просто е така си ги оставяте. Значи аз в момента съм си сложила дъската върху тенджерата с яйцата, които се варят, защото ние сега тепърва ще ги боядисваме. Така че просто е така на силно котлонче си ги слагате и си ги запичате до толкова, доколкото да се получи една хрупкава коричка, без да се получава много черно. Ето този вече е готов. То буквално за секунди се получава. Така че ето така си ги обработвате. И съответно не се напълнява от козуначето и не се възпаляват червата от този допълнителен глутен, който ще си хапнеме. Нали, казахме, хубаво дъвчеме, минимум изчакваме между отделните хранения да минат поне 3 часа минимум, защото за да се обработи едно количество храна, аз да не си го изгоря докато ви говоря, докато се обработи едно количество храна и стомаха се изпразни, до следващото ни хранене трябва да дадем време на тялото да произведе достатъчно солна киселина, за да смели следващото количество храна. А именно, горе-долу за около 3 часа се произвежда около една супена лъжица солна киселина, която е достатъчна, за да обработи следващото хранене. Също така, аз си мисля, че всички хора го знаят, но все пак да ви кажа, да не би да сте забравили, че докато се храниме, не приемаме течности, не приемаме вода. Именно заради това, за да не разредим нашата солна киселина в стомаха, следствие на което белтъците попаднали, нали, с салатката, месцето, яйчицата и всички неща, които слагаме на едно хранене в устата си, особено по време на празници, когато така не се съблюдава много разделянето на храните. Белтъците не успяват хубаво да се раздробят, така да го наречеме, в тази разредена солна киселина. Отиват в червата несмлени, където започват да ферментират, да отделят амоняк и много често това е една от причините за усещане на замаяност. Изобщо всичко е в храната, приятели. Нека храната бъде наше лекарство. Обработете си по този начин, по който ви казах. Ето ги готовите козуначени парченца. Ето и следващите съм ги сложила. Обработете си козуначето по този начин, по който съм ви показала. Той става хрупкав. Ето този леко загоря. Така не бива да става чак толкова загорял, но понеже говоря в момента и така малко го изпуснахме, сега го дърпам, за да не стане беля, докато говоря. Ето така се преместваме. И очаквайте ме утре с още трикове за това как да не напълнем по време на празниците. Включете се в лайфа, как да не качиш 30 кг до края на бременността. Последвайте ме в страничката, за да получавате полезни видеа. Чао!